днес ще играем на километър даш. Айде да заминаваме. Ако имам време, ще се опитам да мина абсолютно всички нива. Ако не, ще се опитам да мина само първо, защото аз не съм минала нито първо, нито едно. Така че първо се опитвам да мина първо. Както виждате, за сега съм окей. Първи опит не е след. Тук не! Опа! Много съм тъпави. Аз преди никога не забравях, обаче вече започнах леко да забравя за това. За това този дощ там, така че да. Малко ми е по-трудничко там, обаче понякога успявам, понякога не успявам. Има някои хора, които не могат да стигнат до тук. Би трябвало, че аз един път стигнах до самолетчето. Да, понеже бе леко запушен душа, трябва да се изтухал. Добре. Добре, айде. Да заминаваме. Костана! Реклама. О май гад. Това било реклама ли? О май гад. Аби махай се, къде е го хикса? Чакай, че не мога да го натисна. Хайде, давай. Продължаваме. 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лингангу, лиго, хвача, лингангу. О, супер! Не бе, защо скочих? Може... Лингангу, хвача, лингангу. Малко картинка продавам, колко деца е събрала, весело в нея играем, весела песничка знаем. Хей, шофьори, запомнете, на децата в отсторете, а светофарите поставят, на зелено преминават. Хей, шофьори, запомнете, на децата път сторете, правилата не махнават и по зебрата бидават. Мощни бързи коли, бързат коли, автобуси, всеки за нещо сте буси. Няколко мотора бърборят, няколко клаксто да спорят. Хей, шофьори, запомнете, на децата път сторете, правилата те познават. С песента искам само да ви кажа да се абонирате за канала, да оставите лайк на това видео и от мен. Чао!